Опа. Вие сте с Мънки Гараж България и днес ще покараме едно брутално ендуро колело. Това представлява колелото. Това е Радон Слуп 2023 година, 29-ка. Много висок клас части, изключително е удобно колелото. Във вида, в който виждате колелото, идва така заводско, освен че е с друг шок. Окачване Fox с наистина много възможност за персонално настройване. Шока има за включване, 3 степени за въртене, има и ребаунд. Скоростната система е 12 скорости. Доста често срещани при такива колела. Гумите са Schwalbe Magic Mary 29 по 2,4. Тюблеси са направени естествено. Никой не иска да пуха гуми посред каране, така че нормално. И най-важното в едно колело за въртене с хидравлично колче. Така че днес ще мога да си върта горе до началото на пътеките. И двете кабли са DT Swiss, еднакви са. Главината звучи наистина уникално. Сега ще ви въртна да я чуете. Скандално е. Сега отивам да повърта горе до младежкия, в Пловдив се намираме и да си направя първите пускания с тази красива машинка. Разбира се, удрям една загравка преди това да не се разтегна по пътя и качвам се догоре и оттам правя първото пускане, което ще е малко по-бавничко, дано не завали. Мисля, тръгвам направо. Айде, чакаме се горе или се включа някъде по въртенето. Ай, стигнахме. Сега трябва да даря една загрявка обаче. Аз обаче ще трябва да съм с каска, за да мога и вие да виждате. Така че слагаме и тръгвам нагоре. Айде. Няма жива душа, това е много кеф. Няма да внимавам по пътеките за хора. Ето тук ще слизам после. Ах, че малко има. Много е добре това за въртене, наистина. Справили се много добре с геометрията. Чак ти е кеф да въртиш, човек. Ох, стигнахме. Да не забравя шока да отключа. Потвърждавам, радоните стават за въртене. Даже е много приятно. Сега свалям си дропъра. Отивам да направя едно пускане долу. На изкачване е добре, наравно е добре. Сега да видим надолу как е. Направя така, ще направя така. Аз ще карам лежерно, тук защото още не съм свикнал, па и нищо не виждам, човек. Ама тук май трябва да лъзга се. Сега дигам дропърчето. Опа, много е яко. А един кантар. О, мръсен топ. Оле, оле, не трябваше. Не трябваше, човек. Ужас. Нищо не виждам, ме къстия треви, където са изникнали. Това не е... Оле, камъните са много мокри. Уста, тук, бе! Измокрах се целя. Ама то с тия гуми... Те си спират, тъй че не е някакъв филм. А! Оле, мокричко. Ух, оле, как спа. Не мога да спра, човек. На камерата сигурно изглежда се едно е равно. Майко. Майко. Оле, колко е кал, човек. Оле, хузгам. Ти лути. Врата се изкъпах, бе. Так. Оле, оле. Обаче това исках да го снимам от много време. Катерен е в пътек. Оле, тук трябва много задам. Тежка ми е скоростта, бе. Добре, почти успя. Уу, как го хесна. Тук сега леко че хузгава.
Горе съм на пътеките, сега пускам едно XC, така се казва пътеката, за който не е от Пловдив. Ето един меню, не стана. Оле, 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 оле. Всяка е дървета, работи. Много готино колело между другото. Целия съм мокър. Но карането продължава. Сега ще направим едно дропче. Тук. Лека, защото не знам къде е пътеката, човек май. Аха, ето. Това би трябвало да е сега много кален дроп. Нищо не виждам. Тук отгоре. Давай пък се спръст, обаче се разбивам много. Ух, браво е. Ох, хайде отивам да смажа веригата и почвам да карам. Задължително след такива кални карания се чисти веригата и се смазва след това. Аз вече изчистих веригата, но въпреки това ще въртна е така. Маля тази главина. И не трябва да се прекалява задължително. Абсолютно задължително обираме остатъка. Перфектна верига. Не трябва да има нито смазка по касетата, нито по плочета. Втори ден на снимане, вчера се изсипа ебати по роя. Все пак карах. Падна ми и батерията на камерата, тъй че нямаше как да довърши карането. Днес поне пек на слънце, мисля, че се получи много яко каране. Ще мога да карам и стълби, защото вече всичко е сухо. Пуснал съм на една от най-леките скорости. Дигнал съм хидравличното колче и върта нагоре. Направо да почваме за днеска. Айде. Сега така както е смазана веригата е тъмън. Качвам го догоре и правя едно цяло пускане, след което се мятам по едни стълби. Да видим тази ендорачка шуми ли. Горе съм, една бърза загрявка и слизам. Готово. Остана само да раздам газ надолу. Първо пускане ми е за деня, така че полека. Па не знам, тази пътека обрасва ли, не ли? Аз като цяло не я виждам изобщо. Бе, бе. Айде да видим второто пускане. Тук малко трябва внимавам за тия храсти, клони. Много лети бе. Цялата газ. Много кеф, колко са тихи фоксовете, като се направят както трябва някой цик цик цик. Влизаме директно в пътеката в стълбите. Малко обрасло.
са тук ли ти видов. Абе, много трудно спира, бе. Ще намаля компресията и ще набича ребаунда. Я видим кой е джавка. Как скача. Добре, унагласих си окачването. Сега ще метна още един-два скока да му свикна. Какво стана? Падна. Падна на виража. Едно момче падна, но не можа да го снима. Е, това е като изпуснеш виража. Директно от тука. Му излезна предната гума. И се разби там изкопа. Камъни, мамани. Че да изчистим поне. Направо ми се откара сега. Директно се прибирам. Много гадно се изсипа. Към отгоре го чух. Приключвам за днеска. Колелцето беше брутално. Наистина и завъртене. О, да, да, да. Оп, меню. Е, държи се, бе. Колелцето наистина беше брутално и на спускане, и на катерене особено. Най-много ми харесаха спирачките. Реално, тази само където е малко надраскана. RSC-тата, те си най-високия клас. Нали, вече след мейваните. Но в принцип бяха най-високия клас. Беше най-доброто. Аз съм ги правил и двете спирачки все пак. Така че бях спокоен. Курбелите също са добре. Идваха ми малко дълги на места. Направо единия път си издрънчах педала, шах се отрепа. И то на равното даже не снимах. Тихо е, леко е. Върти се яко и изпускането става, като си го настроиш обаче. Ако не е настроено, не става. В общи линия това. Споделяйте и харесвайте, така ми помагате. Пишете ми какво искате да гледате. Долу ми е инстаграма, има и коментари. Абонирайте се задължително, вече сме към 25 000, въпреки че повечето не са българи. Вие ще определите колелото, така че пишете ми. Вашето колело може да участва, стига да искате. И ви очаквам следващото каране. Айде!